Какво ме пипа отзад? Там няма изход! Минавам натам! О, не, пак чувам звуцето там. Няма да повреявам. Омага. Страх ме. Майка ти да има! Майка ти! Да, пак да покажа България. За феновете на България. Там също имаше знаме, чакайте да отида. И там има знаме. Не се вижда. Проверявам нещо. What? Ти си зад мен. Красиво дърво. Моля те, кажи ми, може ли да се измъкна? Знаеш, кой не ме интересува. Пак нещо ме пипа отзаде. Но какво става? Няма значение. Чувам някой да диша.